Господни се яви, благословени и тещият в името Господне. И грешните, и смирените, усърдно сега да се притечем към Богородица и да падне пред нея покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме. Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Премъдрост изправили, слушаме Светото Евангелие, мир на всички. И Духови Твоемо. Премъжите и Светото Евангелие от Иоанн. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да прибаваме в това време, възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при общи порти се намира капалня, по еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съгнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава! Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православно по българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством, Твоим даром достойни, нас утвори Богородице Дево, презирающи согрешения наша и подающи исцеление, верою приемлющи благословение Твое пречистая. Давай всички Твои земни небесни блага, довеждай, видяки чрез кръста всички верни към добро, и ги напътствай към получаване на небесния венец, защото Ти си изворът на освещението и щедър подател на всички блага, и на Тебе раздаме славата на Отца и Сина Святия Дух, сега и видяки и във вечни векове. Амин. Свещават се тези, това чрез познание с благодата на Христия Дух, чрез поръсването стая Светена вода, в името на Отца и Сина Святия Дух. Амин. Освещава с това кръстно знамение в формата на Пресния Дух, чрез поръсването стази Светена вода в Юрия Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава с това кръстно знамение в формата на Пресния Дух, чрез поръсването стази Светена вода в Юрия Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава с това кръстно знамение в формата на Пресния Дух, чрез поръсването стази Светена вода в Юрия Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се това кръстно знамение, чрез поръсването с тази светлотена вода, чрез слизането на Светия Дух, в името на Отца и Сина Светия Дух. Амин. Освещава с това кръстно знамение, чрез поръсването с тази светлотена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи Боже, Вседържителю Боже, на нашите отци, който чрез Твое избран със Свят Апостол Павел си рекал, че всяко Твое създание е добро и нищо не е за отхвърляне, щом се освещава чрез Твоето Божествено Слово и молитва. Смирено Те молим, погледни сега милостиво на нашата молитва и на тези камбани, които Твоите ръби са направили за слава на Твоето Пресвято име, и за да служат за Твоето благовестие, и по молитвата на нас недостойните Твои ръби и служители милостиво благослови и освети чрез Твоето небесно благословение и ги направи достойни за службата, за служение на Твоето благовестие чрез техния звън.
а уния, които са ги доставили, възнагради със Твоята небесна благодат, дай прощени на греховете ги направи участници в Твоето царство. Защото Ти си Бог на милостта и щедростите и човеколюбието, на Тебе въздаваме славата си, добродния Твой Син, с пресветия Боги и животворящия Твой Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин. Освещават се тези кампании, благодата на пресветието, чрез пръстите, пръстите на вода, в името на Отца и Си, Пресветия Дух. Амин. Освещават се тази кампания. Благодата на пресветието, Освещава се тази кампания с поръсването на Пресвятия Дух, чрез поръсването с тази Святия Дух, чрез поръсването на Пресвятия Дух, чрез поръсването на Пресвятия Дух, чрез поръсването с тази Святия Дух, чрез поръсването на Пресвятия Дух, Освещава се тази кампания с поръсването на Пресвятия Дух, чрез поръсването с тази Святия Дух, чрез поръсването на Пресвятия Дух, всички сме тук дошли с голяма радост, убеден съм. Още по-голяма става радостта, когато наистина човек не само чува, но и вижда за това, което се случва с една светиня по молитвите на нейният покровител, в случая свети великомъченик Георги. Преди 3 години тук беше съвсем друг обликът на това място. Храмът, някогашният старинен храм, посветен на Свети Георги, многократно укрепван, отремонтирован, беше се скрил тук в растителността наоколо, храсти и дървета, трудно достъпен, почти незабележим, знаеха го само местните хора, но въпреки това, като едно скрито съкровище, което по Божи промисъл идва време да бъде извадено за Божия прослава и за почет и прославление и на свети великомъченик Георги. Това беше преди 3 години. Преди 2 години, когато отново бяхме тук, пак в един дъждовен ден, храмът беше само по своите стени и нищо друго нямаше в него. Нямаше покрив, беше по открит район от растителността и имаше така група трудещи се с усърдие майстори, които, разбира се, с тревожност и безпокойство работиха, за да може да се съхрани това, което е представлявал храмът и тяхната работа да продължи успешно. Днес, на този октомврийски ден, 28-ми, 2017 година, една година по-късно, отново сме тук на това място. Храмът вече има съвсем друг облик. Разбира се, запазен е неговият градеж, така че
да се съхрани и да има една историческа приемственост в вековете от това, което нашите предци са построили, което, разбира се, в последствие се оказало недостатъчно голямо. Построили се и по-големият, прекрасен, благолепен храм, неповторим, бих казал, на свети Николай Чудотворец, но не са забравили този първоначален храм, в който са се спасявали много човешки души. И днес вие, техните потомци от село Гайтаниново, полагате усилия това да се съхрани, да се обнови, да се украси, да има подобаващ вид за наистина една свободна държава, в която свободно живеем и изповядваме православната си вяра, православната си християнска вяра, свободно, необезпокоявано в днешният 21 век. Тоест, ние се радваме на онова, за което са се молили, за което са се борили, за което са се жертвали нашите предци, и наш дълг е да го поддържаме, съхраняваме и продължаваме напред не за кратко време, а със мисъл за много векове. Защото Господ казва да се трудим така, като че ще живеем още 1000 години, но да не забравяме, че може да не останем тук дори и още утрешния ден. И с тази вяра в Божия промисъл се достига до такива резултати, на които днес се радваме. Старият храм на Свети Георги вече да бъде стабилизиран, укрепен, доукрасен с купол, с камбанария, обновен отвътре и отвън. И днес направихме водосвет, с който се осветиха и камбаните, които ще огласяват цялата околност, за да събират хората за празниците тук. Посетихме и кръстовите, които ще са завършекът на този благолепен Божий дом. И тъй като кръстът е тронът на Божията слава, той ще стои за прослава на нашия Господ Исус Христос, поставен в най-високите части на храма, както е при всеки един православен храм, на купола, на храма и на камбанарията, така че постепенно да може да се довърши напълно храмът, и ще се радваме, ако може пък следващата година, отново да се съберем. И както виждам, той ще бъде тясен за всички, които биха дошли, за да направим и неговото обновление, неговото отново освещаване, за да може да се продължи и богослужебния живот тук, в този храм. Искам да поздравя всички, които се потрудиха до този момент с голямо усърдие, с голяма любов към Бога и към светините, и положиха всички възможни усилия, за да може храмът да се спаси, да не рухне, да се укрепи при изключително сложна обстановка по време на работата, и да се запази неговата цялост и да се приведе в този прекрасен вид, който има сега. Пожелавам на тях, които ще се трудят, Бог да ги пази, да ги напътства, да ги закриля, да избави от всяко препятствие, от всяко зло, за да може лесно и безпокойствено, безпрепятствено да се завърши този храм. Поздравявам и всички вас, които имахте усърдие, макар и в не много доброто метеорологично положение навън, дойдохте, за да се порадваме всички заедно на това, което тук е направено. Имайте усърдие за напред, кой с каквото може, с труд, с пожертвования, да се довърши това свято дело, и ще имаме още един безценен бисер в съкровищницата от светини на нашата епархия, един древен храм, който отново се обновява и украсява, за да продължи неговият живот за свидетелство на нашата православна идентичност като български народ и нашата православна духовност, която е дълбоко вкоренена в
душите на българите и без която всъщност, както един български митрополит преди стотина години казва, не може да има българска държава. Така че успех на всички, Божието благословение и молитвеният покров на свети Георги да бъде с всички вас и за напред. Бъдете живи и здрави! Славни ли си народ, на слава дивния дануя, и воле сохраняя, през добро и в житество. Паси Господи, люди Твоя, и благослови Господа, миле Твое, моли Христа Бога, спасти се душа наши. Яко пред ни свободите, иди ти защити.